Извинете, господине, мога ли да задам един бърз въпрос? Може, с удоволствие. Имал ли сте бизнес преди или сега? Имам сега и се занимавам с това, което започнах още като тинейджър, ако може така да се нарече. Добре, супер. В коя сфера успях да развиете вашия бизнес? Да, развих бизнеса си в сферата на бизнес консултациите. Супер. Като подпомагаме на бизнеси да скалират, да създадат нови структури и също така с това нещо да успеят да излезнат от дупките, които се намират и не могат така да се нарече да видят светлината в тунела. Добре, кой е най-често срещан проблем, който виждате при бизнесите? Много честно, че хората по-скоро не се концентрират върху, да кажем, решенията, които може да им помогнат, а върху това, което до сега функционирало, то винаги ще функционира, което не е винаги така, защото света се развива. Да кажем, клиентите, които те имат, може би също така вече да се фокусират върху нещо по-ново и трябва или да ходиш с времето, или си отидеш с времето. Абсолютно. Това. Добре, всъщност кога стартирате в този бизнес и какво ви накара да влезете рано в тази ниша? Стартирах като цяло на 17 години, като ми помогна и там трябва да съм искрен, моят брат, защото е 2 години по-голям от мен. И идеята във всичко това нещо беше, защото видяхме една дупка в пазара, ако така мога да си скажа. И то беше точно ето това, че има много предприемачи, които са стартирали с нещо и просто понеже те са го по някакъв начин, да кажем, изградили до тази точка, до която са стигнали и си мисля, че това е също така начина да продължават. И в момента, в който им покажеш, че има по-модерни, да кажем, или по-хубави начини, по-лесни начини как да скалираш нещо, те разбират, че не са те главната роля, а самата фирма, защото има много предприемачи, които работят, ако мога така да се изкажа, цял ден наистина, използват цялото си време върху задачи, които по принцип за тях не са наистина важни, а това може да го поеме друг човек. По този начин те печелят повече време, фокусират се върху неща, които наистина изграждат бизнеса, а не нещата, които ги държат на едно място. Добре, кой е момента всъщност, когато един собственик на бизнес може да се каже, добре, време е да почна да делегирам? Никога не е рано за това да го направиш, ако така мога да се кажа, а колко по-рано започна с това нещо, толкова по-добре за тебе. Защото една фирма трябва да я гледаш като едно голямо семейство и трябва да се грижиш, ако по друг начин ми искам да го кажа. Колко по-рано започнеш да предаваш работа надолу, толкова повече време ще си освободиш напред, за да може да го изграждаш. Факт, абсолютно. Добре, кой е най-големият риск, който сте поемали през вашия път като предприемач? Хубав въпрос е. За мен лично, понеже съм все още млад, бих казал изобщо да стартираш, защото да оставиш всичкото това, което имаш като цяло, като идея да правиш и въпреки, че всички ти казват прекалено си млад, ти изобщо нищо не можеш да направиш, да кажеш еди, какво си? Да, абсолютно. Аз ще продължа и вярвам в себе си, вярвам в целите си, вярвам в това, което аз мога да направя. Е един огромен риск, защото никой преди мен не го е правил в семейството ми. Аз идвам като един вид този, който изкривява пътя и отхваща по собствения си път. Трябва да има поне такъв във всяко семейство. Да. Говорим се за милиони, говорим се за успех, но няма как да не споменем всъщност коя е най-голямата трудност, която се срещали, понеже аз като млад собственик на бизнес и много други хора, които в момента стартират бизнес, нон-стоп срещат трудности и всеки убеден съм, че и вие сте попадали в такава ситуация, в която не знаеш как да излезеш, нямаш вяра. Как се справиш с такива ситуации? Виж, трудни ситуации винаги ще има. Ето тук по принцип въпросът наистина много красив, но може да е много обширен, ако така мога да се изкажа, защото има различни сфери, различни ситуации и трябва да видиш, важното е да запазиш тази позитивност, която имаме, защото ако стартираш да се паникьосваш, ти особено като предприемач, който води това нещо напред, нямаш право дори да го показваш, защото ако влезеш в една трудна ситуация, имаш по теб екип от 10 човека, примерно, и те видят, че ти се паникьосваш и ти изобщо не си там, където по принцип трябва да си, те самите ще се паникьосват и няма да работят добре. Което означава, че взимаш ясни решения, бързо и след това гледаш, защото грешки винаги ще се правят. Въпросът е колко време ти ще загубиш, за да вземеш това решение. Ако го вземеш бързо, ти тогава дори да кажем, ситуацията, че си изгрешил, после може пак да го оправиш и да го насочиш към правилната посока. Доколкото ако чакаш и губиш време с това, какво може би да се случи, че си останеш винаги там и няма да се развиваш. Факт. И последно, ако можеш сега да се обърнете към младото поколение предприемачи, да оставите един съвет за тях. Ако мен те утре няма, но може да оставиш само един съвет. Какъв ще е той?
Преди ми го казаха и по принцип е нещо много хубаво. Надявам се хората навън да го разберат. Бизнесът е като една череша. В момента, в който ти я насадиш, трябва да я поливаш, трябва да се грижи за нея и едно такова дръвце му трябва, докато тръгне първата черешка да излезе наистина, доста години. И чак след това, когато пак продължаваш, чак тогава избиват наистина много плодове, които може вече наистина да хапваш от тях. Надявам се да го разбират, но това е най-важното. Имате търпение. Имате търпение, защото нещата не се случат от днес за утре. От 6 години вече работя. 6 години съм в една и съща сфера, която развиваме и постоянно доразвиваме. И нещата се случиха изведнъж, само че след много дълго време. Страхотен съвет, добре. Благодаря много за отделеното време. Аз благодаря много. Беше ми приятно.